И здравейте на всички, това е втора част. Не съм се усетил и клипа е спрял. Пак. Ама трябва да се окупя Виж, онлайн. Забавних, ама трябва да се окупя онлайн заради повече време. колко струва онлайн? Не знам, не съм гледал. Я виж, може да не е много скъпо. Казах, може. След клип. Сега ще излиза да ни за да купя храна. Взема храна. Остана съм с много малко пари. Колко? Трябва да... 876. Не, да им праща пари. Ще ти пратя. Запълнил... Поне запълнил- 500 щях да ти пратя. Не бе, да им праща. Прати. О, А? верно, долу, верно. Ти прати. Стените. Сега ти прати. Да ти падна. Торчове. Ами, в къщата мисля, че имаше. Бях направил много. Тук може да има и храна. Търа ли ти храна? Не, сега. Опа. Това, гадното е, че като чупиш тортата и не ти дава торта. В тортите бяха в мене, когато аз умрях. Незнайно как. Паднал в песок. Няма човек, тогава ще бях жив. Просто етимите някак си изчезнах. Премахна ли се и теми? И тогава сега така бях жив. Дори ми изписа, че съм мъртв. Интересно. Знам. Админата е убил по магически начин. Те да пинашат на си. Вземе да набавим в сървър. Ще му правим економия. Тъкното ми. Да, няма нищо. Интернет е пълен с... Хе. Какво? Да, тук ще си го направя толкова. Мисля, ако няма ли да има това тази къща? Ще има бе чай, първо сложим дървото, пък след това стъклата. Добре. Сега ще се прави това. Охо. Аз бандика. Връщаме това. Ти чисти ли си компютъра? Внимание на публиката. Чисто ли си, как така? Ми това е щето и дето и така ще там Да си спряна. махам тия... Да. Не ми трябва вече. Да, някога. Чисти го по-рядко, така по-дня ти забива. И на мен въобще не ми забива. Защото ти си... По-рядко. Пъска да го запълваме напълно човек, вече много тъмно става, дре. Оставя поне две купчета. Опа, бърках страните. Да, за стъклата. Но то не е само за така, защото иначе не трябваше чак толкова се запълва. Карай. Нямаш философ книжка, но пак ще карам. Карам ли си? Разбира се. Да. То не е чак толкова трудно си пък, но... Толкова караш на дълъг път си е доста трудно. Все пак, ако караш нещо с автоматични скорости, може да е по-лесно. Вие... ладно. Вие са автоматични ли сте или? Само джипа не е автоматичен. На джип. Да, джипа не е автоматичен. Ама сега снимаме на Майнкрафт, на кой лично пука за джипа. Той всеки посърва. Всеки Майнкрафт така прави. Майнкрафтър.
Сега стъкла наши нямаме. Аз бях... Изчезнаха от мен миналия път чай. Да... Къде да събера пясък? Къде? Сетих се. Не знам, ние имахме 3 стака пясък, какво стана с тях? Аз искам да събера пясък. Колко много пясък виждам. Аз искам да събера от плажа. Знам тук един плаж наблизо. Не знам колко е близо, бе. Тъй като аз съм доста далече. Също не съм... Такъв една акация в обира, само че изкрих посоката, ама там беше. След малко извън пълен с пясък. Най-вероятно. То път малко по-леко ще имам да внимавам. Да падам. Много просто го поисках за тигър. И си викам, тук има тигри в Майнкрафт. А те ли се чувам там нещо? Някакви звуци. Та-дам! Нещо такова. Също защото ми пишат във Фейсбук. От телефона. Не, също от компа. Просто аз писах едно съобщение на един приятел. Всъщност на приятел. Коя приятел? Камеля? Канеля? Не, Антони. А, По-бързо ще намираш ли пясък да довършваме къщата? ето имам пясък вече. Добре, айде бързо. Чакай малко сега. Тук е много за нещо се бъгна. 3 минути. На мен май ми бъгна нещо. А, не. В чест имаме 2 стака пясък. Ко? В чест... Що не каза по-рано? Не знам, провери. Съм аз де. Обаче сега ти казвам, се изключва от Фейсбука, защото не знаеш. Добре. Чак сега ли се сети? Оправих плажа. Бях го развалил, но го оправих. Какво си пееш? Нищо. Чувам, че си пееш. Влезам в водовъртеща. Студенко е. Пусти си там климатика или си запали? Ти не можеш да се запалиш камината. Също смога, с лекота. А, С лекота, ти ма знаеш какъв съм майстор, нали сме палили цял бор. да, сетих се. Ема камината е друго. Бора е лесна работа. Тук па след това го бъгна. Няма нищо. Събрах малко пясък. Айде. Ние имаме Стаки. достатъка за какво се будиш? Травно. Що да не събера? Тук малко се размиваме с публика. Има ли някакви други гледания по нашите клипове, да ги правим? Не знам, Вчера. не съм ги проверял. Вчера вечерта ни днес. Вчера вечерта много късно се качиха, затова едва ли някой ще ги гледал. Сега може някой да ги гледа. Няколко дни така трябва да оставим и те ще има няколко гледане. Най-вероятно. Най-вероятно. Но сега да се бъда за един ден към 1000 гледания. Да. Аз за един това е- ден и 10 не мога да събера. Ще видим. Може да ние да вземем. Да си взетим колкото го сайбе. Знак. Той е знака вече. Май не е това. Някой. Добре. Не, викам знака, че май вече не е толкова. Не знам, защото вече не го следя. Но той все пак снима на Айрон и аз помоля път погледах и го защото Колко епизода вече направим, че той? стой някой. Май са повече вече. Тут много време снима на Айрон. И, дами и господа, това беше втора част от нас. Гледайте и трета част.